Интересен момент, току-що праснах още един заек. Го горе рита там до храста. Кучета го търсят, вятъра не е в гърба. На високото е там. С втория калем го ударих, защото беше далеч. Дай търсете, мухлявци! Дай, Томи! Вятъра в гърба не мога подуша. Дай! Дай, Мимо! Браво, Мимо! Ха-ха! Дай, татко! Дай, Мимо! Дай тука! Ай, не го давете сега! Дай тука! Тука! Браво, татко! Абе, ти чуваш? То, нали е новобранец? Не викам! Не! Ясно! Не се радвай толкова много. Его. Ми ще кача тези клипове. Аз излех за пътпъдъци, брачи. Не можах да ги намеря. Това е кофти работа. 20 пътпъдъка беха. Един излетя, залепи го веднага, другите не се дигнаха. Много кофти работа. Като лазат и са в ниското, няма човек идея на къде отиват. Ни кучета, ни нищо, брачи, не помага. Затова като си по-високо някъде, ако не излетат да видиш на къде отиват, нямаш никакъв шанс. Сменят посоката и тичат повече от киклиците. Ето го и втория заек за днеска. Мисля, че ви беше. Пуснах камерата точно след като го думнах. Това са други зайци. От ония дед ви го показах при пътпъдъците там. По-едър е горе-долу колко от нашия заек. Това също е, това се казва Джак Рабит с черна опашка, големи уши. Една къде му е минала през ухото. Добре го стрелях далече. Първия калем го пропуснах, направи ляв. После оттам го стрелях от високото. До това храст някъде умре. Втория път обаче го прицелих далечко. Хубава преднина. Пак в зелката сигурно, защото е здрав целият. Някъде зад врата, може би. Това е, приближавам горе камиона. 11 часа стана вече над 32,7 не са трай. Това е пътпъдъци. Няма, има два заека. На камиона ще ви ги снимам сега за 5 секунди. Това е, момчета.